Был пестрым: довоенные, европейские, американские, а также ленд-лизовские грузовики, оставленные Красной Армией в крупных городах. Ленд-лизинг означава, че в некакъв момент некакъв човек, Ленард, е преписал имуществото на лизинг на руснаците, на руския народ. Руския народ се има за братовчетски с френски, английски. Имало е братовчетски части и в Германия, но има голем спор с фалитите там, с такива неща. И накрая Германия напълно изчезва. С последната минута на живота на Адолф Хитлер Германия изчезва от съществуването на света. Като състояние, като смисъл, след тая минута вече преминава в тежест на имущество на освободителя, който е освободителя на Германия. Се явява от една страна достигналия конкретна точка Йосиф Висарионович Сталин, от друга гледна точка се явява Рузвелт и от друга гледна точка се явява Уинстън Чърчил. Уинстън Чърчил представлява английската корона. Английската корона представлява англоговорящите народи, което означава, че Рузвелт се явява колкото и Чърчил, което означава, че се разделя между англичани и руснаци цялата световна същина. И така. По отношение на камионите, нека да се знае, че оръжието, което е получила България, всички машинки, всички неща до поставяне на края на исляма, на Одринската крепост, когато се предава за последно целия ислям. След това вече исляма се явява като фантастика. До тия моменти е помагала само Германия. Германският цар тогава е рекал: не мога да дам нито един човек, защото дам ли един човек, веднага ще дойде французина, ще дойде другия тук англичанина и всекакви такива спорове, които са станали, съответно след време са станали. Там след 2, 3, 4, 5 години е започнала друг вид война, Първа световна и така нататък, до унищожението на Германия. Така че демек, преносно казано, който има декари да си ги оре и така нататък. Но нека да видим какво е положението по-натам. Сега доказателствата. И приграничных аванпостах. С 1946 года начались регулярные поставки советских грузовиков. К концу 50-х на дорогах этого Балканского мостика между Азией и Европой уже можно было наблюдать весь цвет автостроения Венгрии, Румынии, Югославии, ЧССР, ГДР, ФРГ, Австрии, Италии и Франции. После Второй мировой войны аграрный сектор составлял основу экономики Болгарии. Общинно-кооперативное фермерство и земледелие отличалось низкой степенью машинизации, что заставило срочно конверсировать все имеющиеся производства под выпуск машин. Основу в селах должны были составлять автомобили грузоподъемностью от 2 до 5 тонн. Да, от 2 до 5 тона. От 2 до 5 тона машинки да произведе България след освобождението от Йосиф Висарионович Сталин, да произведе машинки, за да си оре. И така нататък. Това иска да каже руснака по предаването. Иска да каже, че 1946 година
започва буйно развитие да има камион в България, български камион да има в България и така нататък. С това, че Йосиф става собственик на землището, което е тук и така нататък. Тракторы как универсальные тяговые средства. Первый пахот на пропашной трактор «Мофак» был изготовлен в городе Карлово в бывшей главной авиаремонтной мастерской. В град Карлово е направена машинката, и така, достатъчно по въпроса.